И здравейте хора, аз съм CrazyBoy.bg, The CrazyBoy.bg, тук сме GhostBG и започваме от днес нататък да качваме в нашия нов канал, Bulgarian Team BG се казва. В смисъл името на отбора ни. Тъй към най-интересната част. Значи сега GhostBG ще се представи, нали така? Ние ще обясня за какво ще играем. Ще играем Да, в на смисъл лига. на какво ще снимаме. Да. Ще снимаме на лига, на Майнкрафт. На CS Global Offensive. Той ще снима на GTA 5, защото има така възможността. Аз ще снимам на GTA 4. Какво друго да кажем, аз ще снимам на Call of Duty Warface, или там как се казваше, не знам. И на и също така да, на Minecraft и на Лига ще снимаме. Горе-долу сме запознали с Minecraft и там тем подобните глупости. Аз на Лига не съм много добър, но той там с про. Той е про. Госта. Не е много. Не е много да, но в смисъл про си е. Мога да я игра хубаво. И сега тук съм пуснал сингъл плеер, дето да го развием да някъде без нищо. Че малко ще намалим тези чънкове. Значи отричам кавиките лава бахи лага. В смисъл това е, защото снимам с Fraps. В момента съм отворил още там някакви програми, глупости и т.н. Кай съм на най-новия снапшот 1.8.1, там пре нещо си. И да, започва пихтел красив тейбъл и аз не знам, така един мълч да билднем. Така, добре. Още един крафтинг. Убиваме свинята. Нищо не пуска да си ходим. Fucking quack. Окей, ами това клипче няма да е много дълго. В смисъл ще качваме редовно. Факт не... Към 5 клипа на седмицата горе-долу. Да, 2-3 клипа в седмица горе-долу. Ма все пак не обещаваме, че са 2 клипа на седмица, защото все пак даскало. И да. Аз прибирам в 6 часа. В смисъл той може би ще има по-голямата възможност да снима. Знам, но събота и неделя ще имам поне по един клип на ден. Или по два, ще видим. Ще го обясним както казах. Ще снимаме на Minecraft, на Лига. Той ще снима и GTA 5, аз на GTA 4. Там ще снимам също на Call of Duty Warface. Там как се каже, не помня името. Също ще снимаме на CSGO Offensive. Да, също и да спомня, че скоро излиза FIFA 15 за компютри и ще инсталираме и ще става бахти. Ти си играеш на компютъра, аз си играм. Чата. Да, той ще игра на PlayStation, в смисъл. Гледайте сега, той е на принципен лаптоп и няма как да стане работата, защото лаптопът не е много хубав. И да. Тук малко ще избивам тези красиви крави. Не са много красиви. Да, в смисъл снимам на то сървайвата да има нещо, да не е без нищо. Да не кажете нещо. Какво да й кажа? Като слаг. Може да снимаме с модове хекси. Да, хекси, Attack of the B-Team, там и тем подобни глупости, AES. Още взето много проекти сме замислили. Така. Там ако направим, дигнем някакви, примерно от 250 там някакви абонати, ако дигнем смисъл
от нашите клипове, ще сме ви благодарни и може да направим, да организираме един проект, да направим среща, фен среща. В смисъл и там, ако в смисъл нашия канал се развие така, нали, да, в смисъл някакви яки работи станат. Ако спечелим някакви абонати, примерно при 100 абоната, ще направим фен среща. И да, ще се срещам и ще правим кеф. Влогове, не знам, влогове няма да имам много често. Защото кой има време за влогове. Тъй, не лаги, ще е бал Майнкрафт. Така и в момента колко часа? 39. 9. Значи колко да без 20. Тук малко ще избием овчици. Е така, опа, не. Мале, хора, за нова мишка съм тая, адското прескача. Така ще се билдаме едно легалце. Да спинкаме. Чати! И така. Ще продължаваме тук да лутаме и с малко ще приключваме епизода. Също ще качваме самостоятелни клипове като на GTA 4 там и GTA 5. В смисъл, той може да участва в моите клипове на GTA 4. Примерно, в смисъл ще измислим нещо. Той може, примерно, да в нас и така и двамата там пуска някакви лафове или пък аз и в тех да такова там GTA 5 и тем подобно. GTA 5 не е сигурно, защото не знам още как да снимам. В смисъл ние това ще го правим със снимането. На GTA 5 няма да снимаме с фрапс. С телефон, защото смисъл няма фрап за PC. Или не знам, поне да има. Не знам, ще видим, ако няма с телефон. Спокойно. 25 мегапиксела. И ето, че нета се е бава. Така. Ще чакам малко и ще приключваме този клип. Ще поговоря само малко за стримовете. Общо взето за стримовете няма да са много често, защото в смисъл за 2015 година стримовете няма да са много често, защото компютъра ми е баталник просто. Баталник, какво се вика, погледнете за какъв баталник стана просто хора. Ето 23 FPS, то просто това са какъв баланс сме, чакай. Flower Forest. Това ще е клипа. Аз бях Crazy Boy BG, The Crazy Boy BG. Тук с мен беше Ghost BG, вие бяхте моите крейзита. Абонирайте се, лайквайте, коментари, правете, псуйте, дебете, правете каквото искате, радвайте се на живота. Живи и здрави, това е този клип. Кефете се и чао от мен.